Питко Невра за тебе, за майка ти, за баща ти! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако желаете още на тях, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз съм с някакво ауди, а ти си с Калико, май. Това ми се караше. Между другото, Каликото в този сервер е мега бързо. Знам. А, каква? Какво? Не, мале, ти ме спаси от това да се забия за Волтика. А защо имаше Волтик? Не знам. What? Чакай, че нещо ми стана, за да задави. Той ще умре. Млад и зелен. Леле, тоя храст, тая роза. Как ме забави? Някакъв получи си прави. Оле, ретро! Не, да ви видиме сега на без контакта как ще ме ударите, вашата семка. И как ще завиват най-вече? Брат, аз си първи, имаме една и съща класа, едно почти. А ти си първи? Димчо вече стана първи, той ни мине и двамата, ама не е бърз. Добре, добре, тука доста хубави завойчета има. Димчо, човек, как го правите, бе? Това е елементарно, движим се бавно всички. Да, то се как движим се завъртява, с... Пич? Да не казвам. Дай, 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 трансформ и... Пенумбра. Не, бе. О, той е САТВ, леле. САТВ-то тука ще ви изяде. Ти ли си звие стяр? Да. Монстъра първи. Добре, а, то, идвам... дет ми съсипа състезанието преди на игра. Майл? Пусай му слипстрим и се заби в гаража. Айде да му е тъпо. Да, видях го. А това не е било АТВ, това е триколка. Няма да играя, писай ми от тази карта, човек. Гледай какво стана, бе. Карма? Не си гледах картата и за малко да обърках пътя и трябва ще се забия в мантинялата. А, идея, някой се наигра монстра. 100 кейт ли е това? Не, по-добре. Така ти е денял? Супер е за сега. На мен не ми е добре със сигурност. Е, не започна много добре, де, ама... Верно. Станах в 8. Не бе, шибан храст! Започна добре. Шибан храст! Стига ми пипа гумите! Не заслужавам тоя камион, наистина не го заслужавам. И аз не заслужавах храста да ми направи на гумите абракадабра, ама... Къде е смяната? Долу чак. В квартала вече. Аха, а че никога. Така, ето я. Раз, два, три! Зион Кабрио. Пуства ли? Кой е втория? Миниван. Първия... Пуска си в стрима, ма нищо не ми пуска, което е скандално. Не знам какво кара, обаче първия е много бърз. Благодаря за опита, братле. И ми даде мотора, ама някакъв много скандален мотор, отвратителен. Оле, тук са стара моля ти се, къде е късмета ми? Аз имам чувството, че тя са направили от този сервер, ако си първи задължително да получаваш тук. Е, не, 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 помниш миналите състезания, какво правих? Нямам едно състезание, което да съм първи да не ми даде веднага. Е, ти, аз имам. И то само хубави работи. Оле, да, да, тук да. Трансформа е много дълъг. Мога ли да питам защо? Напред ти живот по такова. Просто чакай, карам да, внимателно. Не си получил още нищо лошо. Не, няма нищо общо. Карах лошо нещо. Не забравяй, че сме на трансформ. Не забравяй, че сме на трансформ. Чакай, мале, че преди тоя храст тук... Ми средно, той какво кара сега? Я да видим. Така, то важно, аз какво ще получа? Другото е, че не получих за тази зона големия камион, защото ако я бях получил тук... Ай, той е първият саутар, как няма да е първи? Аха, ето, когато аз съм първи получавам камион, когато другия първи, който предито се съзяне ме пречука, между другото, говоряки за карма, и получава алтар. Което я може би с... най-добрите коли на тази писта. И аз съм с нещо адски голямо, не бой се. Ти ли си трети, а не ти си още втори? Аз съм САТВ. Ти ли си трети? Не. Оле, вие тук ще ме настигнете, то с този тюфлек, дето карам! Ти че аз съм САТВ, аз те настигам със сигурност. Да, всички ме настигате! Защо това няма грип, защо превърта гуми? Айде! Позе. Не питай. Аха, аз да не те питам. Двамата сме в един тът за бракия. С какво си? Малко, по-бързо от тебе. С бизона ли си? Бизон. Ехехе!
гадна пипируна! Ела тука! Бавната клас, която мога да те мина. Това най-омразният ми завой в целия сервер. Нищо му няма на завоя. Мотора ме минава, се едно ме няма. Е, как искаш да не те мине? Ай, да бе... Той е прави, просто въпросът е да успееш да видиш, че трябва да... Леле, трансформа сега беше чак... Не, кучко ме цака боксвила! За втори път! Не! Гаунтлет. Не, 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 нямам причина да ми даваш такива неща, съжалявам игра. Пак ли тук ти даде? Брат, за втори път ме цака боксвил. Днеска бе, две състезания, два боксвила бе. Ти нормален ли си? Антирекорд май ще поставяш. Не всеки път ми дава боксвили, аз нямам ти без боксвил. Така, добре, аз ще се боря за топ 3. Минали... Не си да ще говоря с Мега да махне половината боксвили и не мога да има толкова много. Оле, втория къде? А, пред мене, пред мене. Мале, не го видях. Втория? Къде е втория? Тук, може би в боксвила ми. И ако беше в боксвила ти... Майоре, ще майоре. Ще съм първи. О, това ще го спечеля май... А, не, второ място, първия много напреде. Тя получиха тюфлеци и двамата. Да, мисля, че ще го спечелиш, може ли опресо ли да? Не, даде ми опел. Опел. Така, ела тука с тоя фрикраулер. Няма къде да ходиш. Ще камерата, честно ти казвам. Не дей бе, камерата не ти е виновна. Не, не, по други причини. Осветлението все едно не работи. А той първи е получил нещо бавно. Всичко. И издържа егата и тъмното. Е, не, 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 не! Човек, не успях да изпра... Не успях да изпреваря фрикроулера! Трети съм! God damn! Пак си в топ 3. Аз се боря за топ 5 да съм, защото тук се завъртя този с параята. Омага, дали ще успея? Не, той е с парая, ще ускори! Е, ще ме мине бач на финал! Зад. Всичко, което можеш да се обърка, се обърка, копеле! Филийка с майонеза, която е леко пикантна. Ей така се започва трансформиращо състезание, което се надявам да завърши с победа и пред мен една паржолка. Да бе, победа този вик. Ти не е нормален ли си? Забравя ли къде си? У нас! Ууу, добре, пиздата ми харесва. Харесва ти, докато не получиш най-големия камион. Бе, това е доста дълго състезание. Тълто и две обиколки и ще стане добре. Бах ти обувката между другото. Тя, ще бъде голям късмет, ако ръката ми не цопне в филията с майонеза. Оле, що не съм с офроуд гуми? Паля, айде! Айде, перфект, аз бях тръгнал с доста голямо заплавяне, но пак успях да стигна. Еее, то спред мене, ще ти взема слипстрима. А, ние сме на контакт. Това се... О, леле... Това се... Колата ми не тръгва! Колата ми не тръгна! О, леле, мале... Не, нямам дума да си... А, аз каква ви знам, че колата ми не тръгна? От къде да знам защо не ти тръгна колата? Това е твой проблем. При всички останали тръгна. Да, видях! Разбира се, при мен е всичко бъгва. Мале, тя как се разбива, аз просто очаквам някой да ме зашиба в контакта. Оле! Аз си първо правя едно и също, нищо чудно, че ми е дете. Оп, ком... Але! Беги, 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 беги. Чакай, че има буря, брат, и аз направо. Нямам ти ли се удари по същия начин? Не! Раста. А, не чукнеш, човек! Пък, затова се завъртях. Храста ми пипна страничното огледало. А, и на мен, и на мен, и на първия, и на мен също. Монстре! Ей! Ще дойда до Зовия! И ще ти изкъртя главата, разбрали ме! Какво има бе? Получих тир! Вау, добре дошъл в моят свят. Не ми викай твоя свят, защото... Моят свят? Твоя свят ще е отвъдното скоро, разбираш ли? И ти ще си добре дошъл там. Не. Аха! Някой кара Курума Тайм Атака. Е, тамън се избъркал от единия и другия ме направи на паста. Защо? На паста. Аре бе брат, за какво сте такива некадърлици? Ой, той е избесня. Убивам ви всичките. До един ви убивам. Питко не за тебе, за майка ти, за баща ти. Така ли ще ми правиш, бе? Гледай го! Не,
падам! Защо няма трансформ? Чирам дверка за трети път! А той е до мене! Тя знаеш какво ме правят? Всеки, който ми изпреварва, право в водата ме праща! А, монстър, имам проблем. Моето състезание приключи. Сега ще приключа състезанието на всичките тия пред мене. Аз няма да дам на никой да няма да дам на никой да мине! Застам като барикада. Видя ли го той, Иво? Видя ли го той? Опита се да ме убие! Отново! Е, добре! Това състезание... Мале, перфектно е за едно първо място. Перфектно е да е за един камион да получа. Ти да, аз го получих вече и не влизаше. И дори не го... Не ти е в клипа, не си го получил, демек. В клипа ми е. Няма как да получа нещо, където не влиза някъде и да не го кача. В оранжевия сайт ще качваш някакви неща тогава. Да. Ясно. Good luck, пипирлъ. Благодаря. Оле! Чакай, част оговарям хората за криеница и сега няма да направя бърнаута. Въй, аз съм професионалист, брат! Кой ни оговори? Кой ни оговори? По-важно отколкото... Човека, дългия човек. Ууу, дългите хора. Това е добре. Така, айде. Този път тръгни. Добре, тръгна колата. Чакай, разбивам оградата. Само да не си разбиеш главата. Спокойно, не бой се за мен. Ето ще отправя. Така. Ако не ми даде камион, де. Давай. Ако ми даде камион, няма да оправя нищо. Майко румата е по-добра. Ви сърне майко това. Какво стана, удари ли се? Не, пушаха ми слипстрим до... Дрифт Йосемити. Скопче и се прецак. Не! Хей! Гаден храст! Ще те изъм! Ще си държа езика зад зъбите. Дръж го, защото аз съм става дрифтърска кола, не знам къде ще ходя. Еми, човек, едва ам завивам. Ще е доста трудно. Да, знам, усещам. Аз ще я да кажа, че имам невероятен късмет, но първия има по-голями от мен. То задницата играе... Добай ключек. Защо имам толкова добри, кои само когато и първия има толкова добри. Добре. Красота. Време е да се върнем там, където ни е мястото. Не, той е първия е скандален, Аз карах две супер коли, една след друга, сега получих мускул кола, но той получава най-трета супер. Така, аз до сега две мъсъл коли, една супер кола. Да, това е некромар, супер спорт, пак много добре. Само че... Тук не го видях, гледах чекпоинта за напред, мамка му. О, добре, аз съм зад вас! Ти част съм с много бавна кола, но ти ще ме настраниш без проблем. Така. Въпросът е първия кой... Не, Wastelander получи той. What? Аз съм с хабанеро. Брат, толкова са кратки чекпоинтите, че супер колите ми нямаха никакво значение. О, не, аз съм с още по-лошо. Аз съм с много по-лошо. Да. Бобкат. Бобкат от майка. Да, по-лошо от хабанеро. Но мисля, че имаш повече топ спид. За какво ми е топ спид тука? Как за какво? Знаеш, че аз се движа с 112 и не мога да дигна повече. Добре, аз съм с повече. С 119 съм, вау. Извинявай, но отдаваш хубави коли на хора, които карат по този начин, а на мен ми даваш някакви абсолютни буклуци. Първия ще ни скъса, няма да го видим повече. Да, между другото. Ето, брат. Има ли трансформ? Какво друго ще ме мине? Няма. Кога и къде? Да ме настига с Волтик. Оле-ле! Аз май няма мога скоча. Аз ще пробвам. Е, ти ще успя и аз. Не, йога ми даде. Добре, хора, аз вече в състезанията не получавам нищо добро. Просто никога не получавам нищо добро. Няма да ме видите да печеля повече. Това е. Аз съм наистина си е... Поредния мъсълкар. Мале, той е със старата линейка е по-бърз от мене. Въпросът е кога ще ме настигнеш. Дано е скоро. Не, те всички около мен се блъскат и се завъртат.
Аз се мъча с най-бавните неща от целия сервер. Ти се мъчиш, ама караш добре и не мога да те настигна. Да, ако бях с техните коли, ще да съм първи. Бе, може би ще да съм втори, защото първия получава опресор. Това е скандално. Той пича кара само супер коли, спортни коли, опресор. Какво получим? Нещо и добро най-накрая. Добре, и аз. Ама ако този грамадан, ако се разкара от мен, ще е много добре. Какъв и да е получил формула на тази писта формула, ще е баш така, че... Абе, да. Не, аз го минавам с по-бавно нещо от формула, защото той не мога да хване сцепление. Ако беше оффроуд формулата, да видиш. Ако има не е оффроуд формулата, е нормална писта. Задръм. Здравей. Оле, как щях да се забия в това, защото от храста не го видях. От слимстрима щях да се из... Аз получих XLS. Ти си добре. А той получи Игнус? Не! Игнус, а не, това не е XLS, кой е това? Това някакъв грейнджер ли е? Брат, обърках пътя. Отново. Как бе? Това кой е гризли? Нещо си. Грейхал, май. Човек! И пъли са управленията на някои коли? Аз до сега имам само една супер кола, Джестъра. Това беше. Добре, Неро. И си. Първо да не би да кажа, а не, Джихана Джестър Класик. Бич, той ще кара ли нещо бавно? Без ебавка. Кивидито просто получава нещо уникално в момента. О, не, аз се разбих, аз се разбих от толкова напрежение. Шит. Хора, не си мислите, че тази кола е добра за оффроуд. Тя е добра за пътища. Полис Ранчър. А той получи нещо по-бавно от мен, не мога повярвам. Това е някаква лудост. Адеам. Брат, слънце, може. Грейнджер, аз взех твоя джип, човек. Ама, Грейхаунд ли? Грейнджер. А не, аз не бях с Грейнджер. А. Бях с Гризли Хелхаунд. Ай. Играта сега ще му даде нещо толкова бързо, че няма да мога да го настигна никога, нали, Дан? Всъщност не. Да, ти стигна до първото място. Брат, аре ме, джип, къде ти е сцеплението? За малко щях да пада като преди. За пистата от толкова мен. Така че, не знам колко. 79%. Е, сега го изявах. Тежка кола не е толкова лека, аре светиш ти биди, брат. Забий се някъде, искаме една победа да имам най-накрая. Тука, какво стана с пистата? Изведнъж пътя изчезна. Аз съм правил тук, ще мина. Не, много лека кола, много е лека, не мога да... Нямам оффроуд гуми и граулера, изнемогвам. Не, той превърта гуми, човек! Сетиш кибидито респауна. Така. И аз се завъртях, защото това е покук и не мога да се управлява на оффроуд. Аз се боря с какъвидника. Е, не, брат, той леко скъсявам. Гей го покара, Рипър! Айде изсъхни наистина. Аз видях две супер коли, той... Имаше една единствена бавна кола, това е недопустимо. Това е недопустимо. Трансформация. 811-ка, леле! Защо тука, бе? Нещо мога да настигна третия. Аре, запи, гадният ти Рипър, падни от моста, бе. Третия какво кара, не знам. Стой. Ще спрати да ми спамят по Viber. Следната смяна решава всичко. Настигаме третия. Тук бавно, защото... Бъфъл за мен. И той е с... Щото и това не трябваше да става! Оле! Той има по-добро сцепление с този тюфлек. Омага бих го! Айде! Ей, тая кардерто на куче се отплати. И аз заминах, това не спирам. Торнадо. Добро състезание. Не знам как... Какво направи и ми пише брат, и така е, брат. Най-накрая аз взема победа. Хората, които карат, те печелят, не колите. Аз не мога да спра! Не! Ти че каза колите, не, точно го каза. Четвърти го изкарах, не знам как. Тежко беше. Оле, финала на това състезание е ужасен. Буквално няма значение как караш преди това почти. Смисъл... Това е доста до късмет състезание. Последните три трансформа... Ай, последните два трансформа трябва да са ти... Не! Предпоследните два трансформа трябва да са ти добри.
там. Айде. Айде, айде. Е, за половин милиметър го изтървах накрая. Дали някой беше успел да получа 3 супер кули в едно състезание? Аз мисля 3 ракетни кули в едно състезание, искам да кажа, не супер кули. Ти пък издагляваш. Ти си най-отзад. Така ти се пада. Не, не съм, имаше хора зад мен. И за какво така ми се пада? Ко съм ти направил аз? Япваш глупости. Кво? Говориш глупости. Ехехе, каза ти. Айде късмет, ти пожелавам, че тима нямаш една победа още, нали? Нямам, то ти ми ги крадеш. Не беше никаква кражба, защото ти дори не беше... Знам, знам, ебавам се. Така че е различно. Оле, късмет! Благодаря ти, игра, благодаря ти! Сега с тази лимузина ще пострадам толкова много, че направо ще искам да лефна. Така, така, леле, не! Братко, братко, изправи ме, благодаря ти. Къде си, бе? Трети, сега ще умра. О, what? Всеки момент ще ме убият, нахуй си. Оле, G-класата на две гуми, G-класата на две гуми, как излезе? Братле, не иска да те ударя, ама ти така се завъртя. G-класата на две гуми, как излезе, въй! Какъв сейв само! Братле, не те ударих нарочно и се виждаше. Една ти карма сега. Моторетка! Айде, е, е, е. Айде, дай 300, дай 300, дай 300, 300, 300, 300! Някой тръгна да ми краде слипстрим. Айде, така. Вие всичките тука сте се засилили, Васе! Задра къпа! Леле, какво се случва? Леле! Васе, как вземаш слипстрим от тия? Не знам, обаче карам с 260! Как пак ти казвам, най-слабото ми място винаги е то. А така, карма, мизерник мръсен! Ще ме блъскаш! Ей, за какво го правиш, бе? Така. А... Ей, ще те банна, ей! Не се шегувам! Шегуваш се. Шегуваш се. Така. Трансформ тук. Още един мотор! Още един мотор! Давай. Еее! Само че да беше Санчес! Ех, защо трябваше да е Пистов. Ти да не си първи наистина, ще те репортна. Ай, то трансформ е много кратък. Брат, извиняй. Малко добре, не умишля да бута в момента хора, но е хора направен. И аз имам лимит на издържане. Издръжливост. Се нарича. Едно и също е Васил. Така, блъскайте се, блъскайте се, блъскайте се. О, добре. Това се да минавам по някакви много странни пътища, където да не ме удари никой. Харесва ми, че всички сте един до друг. Да, на мен не ми харесва. Що? Как защо, бе? Айде, трансформ. Комете, сър! Айде, бе, айде, бе. Смени ни колите! Оле, аз се връщам към вас. Ама втория, а е с пейоти. Това се няма да те хване никой, не бой се. След това той е счита, да. И си получи всъщност. Получих импалер с картечим се. А не, тампа. Гърми. Оле, към следващия трансформ. Въй, що са толкова често, бе? Не забравяй финала как е, Василе, така знам, че знам. Е истина. Ента ти! Емти! Защо не ми го даде на магистралата? Братленцето се опита да ме затвори или аз не знам какво направя, но беше скандално зле. Човек, това не е много надобре. Само супер коли получавам. Нещо лошо се задава. Аз си мисля, че е много надобре да получаваш само супер коли. Да, но не на пътя, който ми трябват. Ма ти ще ги получаваш сигурно. Айде, на сервера аз ти казах. Ма сервера не е лош. Моля ти се. Този за тебе е с Ванче. Човек, точно излизам. Аз не мога и него да настигна. Ама точно излизам на пътя и ми дава Цербер. Цербер има добър топ спид. Ето ми дава най-бейсик супер мускул колата, която има на планетата. 70 чекпоинт съм. От 98.
Ай, ти си зад мен! Фулафи значи! Не съм, виж на картата къде сме. Оле, трансформа е след... Защо искаш да ме удариш, бе? Изправи ме, изпревари ме без да ме удряш! Ето го той. Той ще чака вратите, нали? Той ще чака вратите. А, той мина, лад! Ти си нещастник! О, монстър го... Лошо! Ай, аз монстъре, какво ти казах? Честито! Това беше. Може само да гледаме първата позиция на... Сега, защо ме блъсна? Ола, Василе, ако тоя миксер тръгне да те изпреварва, искам да го завъртиш. Разбираш ли ме? Аз е тоя приятел. Голд. То мене всички ще ме минат сега. Не, няма да те минат, си на магистрала. Е, тоя миксера завъртя някакъв пред него. Мостере, виж какво карам. И ми кажи, че съм на магистрала. Ето. Първия е с парагон. И ме удари. Се бе умрел так. Оле, добре, че не е старото, че... Оле, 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 оле... Бийте се там! Бийте се, пич, ти си толкова напред... А... Това не си ти? Аз съм! Този пърля какво е? Та, звирчо! А не, беше така! Беше жърни, пичо, леле мале. Добре, излязох от калта. Бързо нещо карам. С 200 ми е топ спида, той, даже нагоре. Това е това бързо нещо. Не знам, виж по името, забравих. Някакъв мерджак. Не е мерджак. Не знам какво е виждам. О, само не, да ми падне. О, той е сутилити трък! Е, сега така ще му го набия! Леле! Не, няма да набиваш нищо без мене. Пусни ми слипстрим. Няма. Колко караш? Ти ме пушнеш слипстрим. 165 ми е топ спида. Аз съм с 222-3. Дай му нещо! Слам ван, дай. Бате! Салам! Слам ван има топ спид. Дай ми върчо. Върчото няма топ спид, what do you mean? Но има, но забравяй, че е финал в рот. Оу, шит. Колко ти е топ спида? Не знам, вече съм на това. Вич, още беше магистрал, какво означава не знам. 180 и нещо карах. Няма дай. Трансформ до финиша! Оле-ле. Ела тука, не, магаре! Не, още няколко чек, който ще да ви мина и двамата. Хей, магаре, мръсно, спечели го! Пуве! Еми, ако не ме беше завъртял, го печелех. Ей, за толкова! Ако онзи нещастник не ме беше завъртял, нарочно ще да го спечеля. Айде, монстърче. Пак го изтървах. Пуве! Защото си изтрих чата. И аз истинчам. Айде! Ууу, целия съм червен! Ще има ли първо място за мен днес? Да видим. Картата е около цялото езеро. Това нещо го карах до болка. Защото мисля, че това ни беше последното нещо, което ще бъдем в топ 3 двама. Така. Леле, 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 как... Какви умения само видях. Така, трансформ. Какво е това, бе? Вай, аз карам някакъв кошник. Айде, хората с хубавите коли. Гледай какво направиха. Бе, защо аз се получавам слипстрим? Пуста. Не знам, мама. Добре, хвана го най-накрая. Мале, мале, аз... Вай, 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 проникнах в акшън! Аз съм до сега с две лоши коли. Назад съм. Еми с две лоши коли! Тук стават интересни неща в топ 3. Айде, изтървах това. Аз съм перманентно в слипа на този човек. Аз изтървах за воя. Изобщо не загледах картата между другото. Бях се съсредоточил да държа топ спид, защото тази кола друго не може. Нищо, не изостанах много с този, с този респаун. Трябва ми хубава кола. VSTR, добре става. Не можеш да ми даваш този мотор всеки път, като получа мотор. Това е скандал. Лошия мотор. Ликън ли беше, да. Ау... Този мотор е седно залепен за мене. Има ли две гуми, значи е ликън. Така.
Така. Касапина е с Стромберг и това е лимузинка за мен, GG. Другите получиха бързи неща. Трябваше ли да не си запаси Касапина? Аз получих на Тревър колата! Чакай, тя не е толкова зле. Просто я направи ли? Това е много добро. Не, се завърте! Уф, брат. Не. Ти ли паднал това? Да държа с тия с слипстрима им не мога. Просто лимузината е твърде неуправляема. Се вижда с такива скорости. А те първите, първите трима са един друг. Един с друг. Аде, аз бях с тях. Аз бях в слипстрима им и затова умрях, защото не може да държа. Ремус. Ремус не помня това. Непосредствено. Малко такова. Ще те мина, че ме посредствено. Дай да искаш ли да се обединим и да си взимаме слипстрима? Не мисля, че ще стане нещо. Ще го направим, защото мисля, че няма. Абе, бързо е, бързо е, карам със 150. Значи с колко клас? Оп, само дето understeerва. Четвърти съм. Хайде. Вие сте двама червени, един вътре. Да. Третия е точно пред мене и... Виждам. Буквално който получи по-лошо нещо. Ама може ли? Той се върна! Той се обърна! Този... И аз не мога да го настигна. Мамка му. И всички се забихме. Ти как не се забива? Револтър! Револтър! Давай! Не е бавен! Апице! Апице! Това е защото каза, че е бавен! Давай, револтърче! Револтър е... Всъщност, няма че той не беше електричество. Няма значение. Говори глупости. На пътя леле са 180! Давай, револтър, давай, тюфлек мръсне, 190! А, мисля, че ми е първото АПЦ на състезания, не помня да съм имал друго. А, има да, трансформ. Да. Те май са с бързи обаче. Еле! Аз получих триколка. Мале, игра, моля те смяна. Ако някой моля не се удари смяна, някъде... Моля те смяна, това не може да дигни 100. Вой, карам като ненормален, карам като психопат. Дето е с един живот. Ето я смяната на Духмаля е настига. Камион ме настига, човек. АПЦ-то е по-шит от камион. О, вау, мотор. Въй, задържах го. Не мога да повярвам. Това е бърз мотор, най. Трансформ. Това не мога да спрекам. Еми топ 3 съм, GG, кого се правим? И така, до тук приключваме с днешният епизод. Нямахме кой знае колко късмет, но беше готино. Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.